Ето. Чакай. Сам дръж. Айде, сега нещо. Не мисля, че ще го хвана. Пробвай. Не да го хвана. Имаш... Хвани го е за клип, поне го хвани. Не си остана лесно, чакай. Втори опит. Да вземеш. Чакай, 50 стотинки, ето мамо. Леса. Това чакай, че ми ги зачети. Сега ако и този път ни го хвана, вече не знам. Чакай да напълня това. Как пада? Много я пада. Хвани го. Това вече е измамно, 100% измамно.